Ако не можеш да отслабнеш, а се опитвал супер много пъти, чуй тези 3 съвета. Съвет номер 1. Планирай си деня на хранене от сутринта. Ако ядеш хаотично, има огромен шанс да вземеш грешно решение. Планирането ще ти позволи да вземеш правилното решение и ще ти спести много време и енергия от чудене какво да хапнеш. Съвет номер 2. Увеличи си малко протеина. Стреми се да хапваш минимум по 1,6 грама протеин на килограм телесно тегло. Храни, които съдържат повече белтъчини, това са чистите меса, нискомаслените млечни продукти, пълнозърнистите продукти, яйцата, рибата и още много други. Те от една страна ни позволяват да се чувстваме по-сити по време на хранене, от друга имат по-добър термичен ефект, т.е. по-голям процент калории са необходими да се изразходят от тялото, за да обработи конкретния макронутриент, и също така ни позволява да стимулираме мускулно-протеинов синтез, който е от изключителна важност за самото стягане, което целим от тренировките с тежест. И съвет номер 3. Следи какво ти показва кантара и си постави седмични цели, с които да намалява личното ти тегло. Това е единствения начин, по който можеш да имаш 100% контрол върху процеса, и ако забележиш, че килограмите не намаляват, вече можеш да намалиш калориите, които консумираш, или да увеличиш физическата активност, а за най-добър резултат и двете. Последвай ме за още полезни фитнес съвети.